Здравейте, момичета, представете се. Здравейте, аз съм Мартина, това е Изабел. Ние сме ученички в 12-ти Б клас от Първо село Пенчо Славейков, технологичен профил. Какъв е проектът, който сте изготвили като дипломна работа? Проектът, който сме изготвили като дипломна работа е Сватбена агенция Булчински войни. Браво, много хубаво име. Как се спряхте точно на него? Взаимствали сме го от един американски филм. Подобно на двете героини в него, ние сме две приятелки, които често не сме на едно и също мнение. Добре, каква е причината да се ориентирате именно към професията сватбен агент? Защото тази професия не е много разпространена в България. Ние обичаме да се занимаваме с нестандартни неща, организация на тържества и това е една наша обща сбъдната мечта. А какво ви предлага професията като реализация? Първо, предлага ни много добро заплащане, нефиксирано работно време и най-вече удовлетворението от радостта в очите на хората, като сме изпълнили своята задача. Според вас какви качества трябва да притежава сватбен агент? Един сватбен агент трябва да бъде общителен, да може да изпълнява желанието на клиентите си и да бъде съобразителен с тях. Добре, благодаря ви много. И ние благодарим. благодарим.